Първото ни национално турне беше с СДС. И поляхме отгоре всички микрофони и всички журналисти. И през цялото време, докато течеше митинга на БСП, всъщност те слушаха Cartoon Network. Вече имаме лист, имаме кой да пише. Искате ли да опитаме да напишем сега Баймангал 3? Поне първите строфи. Добре, тогава, понеже ти си гост, ти започни. Аз съм гост? Не бе. Не бе, чакай това. Само искам да покажа на уважаемата публика, която не вярва, че... Владо! Ела тук, е. Къде бе? Не, той се срам. Пика ли ти се? Тото не очаквах, че ще е толкова дълго. Само... Той е срамежлив. За всички, които не вярват, че е сенсурен надпис с произведенията на брат ни в Лувъра, искам да видите Тото. Обръщам към камерата. Може. Значи Тото, казах ти, каквото нарисува кули се случва, ти ще станеш Тото. Между другото, това не е карикатура, с тази рисунка аз мога да кандидатствам за договор за Дядо Коледа 5. Абсолютно може, даже може и доста по-престижна работа да фанеш. Да, между другото, наистина ли така? Това, така ли изглеждам? Това е лошо. Не е вярно. Ти изглеждаш перфектно. Така, обаче аз предлагам... Леко ми напомня на Владо Пенев. Да, точно така. Аз предлагам да напишеме малко поне от Баймангал началото. Ето, заповядай. Не, Владо ще пише. Владо сега като дойде. Не, аз сега като казах, че си гост... Защото Владо не вярваше, че ми е дълъг. Аз като казах, че гост, имах преди гост в парчето. Да, разбирам това. Тото, нека да ти разкажа една много симпатична история. Ама искам да го дадем на хората. Искам хората да участват в това нещо. Да напишат по изречение. Да измислят. Или по едно изречение, или по рима. За всички е с идея, коефициент на интелигентност над 33%, които... Добре, ре. Дай, Водо! Аз па Водо. Той го нема. Баш па това дед го нема. Той чува с вътрешния си глас, говори му. Започни първия ред. Аз ли? Да, ето, ето, кой го каза? Ето, Баймангал с IQ 33. Не, ето, добре, ние да го почваме първия ред. Давай, или публиката, аз съм гост. Или ти. Добре, ето, записвам гост. Първото изречение от публиката. Баймангал с IQ 33. Да. Да. После ще напиша аз изречение. Да, защото тук има игра. IQ-то ти е 33, а в 33 има много добра музиката. И тук има метафора. Това е с IQ 33 в понеделник, без вход, промоции 50%. Чудо. Както и да е. Баймангал е с IQ 33. Между другото, само докато Сашо пише реда, искам да ви кажа, пичове, че това, което аз съм забелязал при вас всичките тия години и продължава да го има. Вие сте много... автентични. Това е думата. Автентични сте. А пък аз, когато идват мои гости, си избирам какво да пиеме с тях. Нали, в случая сме с ето този Тио Амор тройния бленд. При него е точно това. Вкусът е такъв автентичен. И... Троен бленд, заради защото сме трима. Ще ти светне. Разбираш ли? И според мен това беше най-адекватното нещо, което да ви предложа. Водо дойде тук с някаква бира. Но искам да ви кажа първо на здраве и да ми кажеш... Тото, много ти отива. Кажи ми реда. Ти какво написа? Почнахме да пишеме текст за Баймангал 3. Аз мислих, че сте го свършили вече. Не, чекай. BM3 пише тук отгоре. Да. Публиката подадоха... Той много обича да пише заглавия между другото. Баймангал с IQ 3. Не, 33. Баймангал с IQ 33. Баймангал съм аз или си ти? Баймангал съм аз, а Баймангал си и ти. Е, чакай, ти пак излезна от ритъма. Пак, да. Ема това песен ли е? Не разбрах, че е песен. Сега се почва песма. Ние ще напишем текста, а ти ще направиш постановка по него. Само искам да ти разкажа един много интересен случай. Ние, когато бяхме млада, невъзпитана група, в самото начало... Сега сме само млада. Първо... Ето ви отзад, вижте сте готини. Първото наше... Не, че сте отзад, в смисъл, на екрана сте.
А не, че ви имам отзад. А, е точно по това време. Да. Значи, бяхме млада невъзпитана група и първото ни национално турне, ама национално ти казвам, нали? Защото в България, като направиш три града, вече си е национално точно турне. Така, е. София, Пловдив и Варна, а оттам нататък не мога да излезеш. Да. Първото ни национално турне беше с СДС. Вау! Ние никога не сме играли в банки, никога не сме правили реклами на хора, които не харесваме, освен Global и други. Но тогава и СДС не харесвахме, но и с тях пяхме. И, братле, отиваме с СДС в Варна. И сме настанени в хотел Панорама, което е точно срещу Черно море. Одесос. Ли се казва? Дето е Панорама? Не. На входа на морската. Има ли от Варна тук? Одесос. А, така. Одесос. А как щеше да му отива Панорама? Много жалко, че пообъркали си имате. Едно здравче, брат. А, едно ли? Той вече е на втори комплект. И, братле, точно преди СДС е концерт на БСП и митинг. И правиме чек на микрофоните, връзваме нашите микрофони за сцената, на която е първо БСП, след това е СДС. Чека е готов и ние се качваме в хотел Панорама. А терасата ни е срещу трибуната. Не, там, хотел Одесос се качва. Хотел Одесос, да. Който вече казва Панорама. И ние сме в хотел Панорама на третия етаж. Отсреща... Буквално срещу нас е сцената. И започват БСП, възторжено. Излиза съответния Сергей. И започва да говори. И ние включваме микрофоните на Cartoon Network. Как, чакай? Където... Включваме телевизора в стаята на Cartoon Network, но си пускаме и микрофоните. Не, това го направи, дайте да сме точно. Идеята беше на Дичо, ако трябва да бъде честен. Дичо беше първенец, да. А неговия микрофон също беше вързан. Да. Дичо, ще ви казваме, това дали ще фане до там, я да ви... И през цялото време, докато течеше митинга на БСП, всъщност те слушаха Cartoon Network. А пък предаването беше Спонджи Боб квадратни гащи. Между другото, даде много по-добър резултат, отколкото БСП. Отколкото ОДС. Да. Това е добър подход, между другото. Той между... Е си прилича. Много интересно. А между другото, Дичката направи едно много по-силно изпълнение по време на наградите на ММ в Велико Търново. Ние бяхме на четвърти етаж в хотел Премиер. Нека да е Панорама, брата. Да. Той си направи. Казва Премиер, но идеално щеше да бъде Панорама. Да. Значи, знаеш какво? От миналия хотел Панорама сте си правили майтап с Премиера, само в Премиер с кой сте си правили майтап? С Панорамата. С Панорама, да. И седим отгоре, чакаме наградите, а отдолу е така с журналисти, но не мога да ти опиша за какво става въпрос. Тогава нищо интересно нямаше, затова всички журналисти от цялата страна, включително и от провинцията, бяха стъкмили своите микрофони, бяха ги запалили. Запалете. Да, запалете вашите микрофони. Да. И чакаха отдолу да се случи нещо интересно, което очевидно не се случваше, но те бяха настървени и готови. И Дичо напълни един леген огромен с вода. Ние напълнихме няколко нейлонови турбички, защото с друго не разполагахме. И поляхме отгоре всички микрофони и всички журналисти. Вие сте рок-н-рол. Почерпихме ги с вода отгоре. И те получиха своята интересна информация. Посредством паметта на водата.